Кенгуру 2021 година за първи клас, 20-та задача. Децата в едно семейство са две момчета и едно момиче. По-голямото момче е с 4 години по-голямо от брат си и с 2 години по-голямо от сестра си. Ето тук виждаме едно дълго изречение, още докато съм на първи прочет, едно дълго изречение, в което се разбира, че по-голямото момче е с 4 години по-голямо от брат си и пак по-голямото момче е с 2 години по-голямо от сестра си. На колко години е сестрата? Търсим сестрата на колко години е, ако сборът от годините на тримата е 12. Разбрахме, че от трите деца по-малкото момче е най-малкото. След това сестрата е с 2 години по-голяма от него. Защо? За да може да е с 2 години по-малка от голямо. Тоест най-голямото е на хикс плюс 4, а ето пак четем това изречение, което казах, че е всъщност най-важното в задачата. По-голямото момче е с 4 години по-голямо от брат си. Тоест, както обикновено в тези задачи, търсим кое да означим с хикс и това е най-малката стойност, за да може всички останали да ги правим като хикс плюс нещо. Тоест малкото братче е на хикс години, големият брат е с 4 години по-голям от него, т.е. той ще е на хикс плюс 4 и с 2 години по-голям от сестрата. Кой? Големият брат. За да е с 2 години по-голям от сестрата, тя трябва да е на хикс плюс 2 години. Събираме годините на всички и получаваме възрастта на тримата, която е 12 години. Тези задачи събираме трите хикса, получаваме 3 пъти хикс, нали хикс плюс хикс плюс хикс, 3 пъти хикс, 2 плюс 4, 6 и от тази страна имаме 12, което аз ще го представя като 6 плюс нещо, в случая пак 6. Защо? За да може да съкратя от двете страни равните неща. Принципът на везните. 3 хикс ще е равен на 6, хикс ще е равен на 2. Какво намерихме? Възрастта на най-малкото момче. А какво се търси? Възрастта на сестрата. Тоест, най-малкото момче, ако е на 2, сестрата ще е на хикс плюс 2, 4, а най-голямото ще е на 2 плюс 4, 6 години. Събираме ги, за да си направим проверка. Получаваме 12. Проверката е вярна. Възрастта на сестрата е 4. 21 задача. Двете саксии на картинката има 3 вида цветенца. Колко цветенца най-малко трябва да се засадят допълнително, така че броят на цветенцата от всеки вид в една от саксиите да е равен на броя на цветенцата от същия вид в другата саксия. Тоест, ние тук трябва да прецениме, да кажем, ако вземем белите цветенца, те тук са 4, тук са 2 и да си нарисуваме нови 2, за да изпълним това, което пише. Също може да се реши и по този начин. Вместо да рисувам нови 2, което ще изисква доста време, особено децата, които така се вживяват в това да направят картинката едно към едно, просто ограждам тези, които са в повече. Тук са 2, тук имаме 2, тук 3 от този вид и съответно от този вид тук само едно, а тук 4. Ограждам тези 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 цветенца са тези, които трябва да добавим. 22 задача. Квадратът вдясно е разделен на 4 по-малки квадрата. Застраховани са тези от по-малките квадрати, в които резултатът от означените действия е равен на 10. Резултатът от действията, действията в първи клас събиране и изваждане, ето то се вижда, е равен на 10. Тоест ние търсим квадратите, в които резултатът е равен на 10. Защото те са заштриховани. И тук имаме модел на този квадрат. Умален модел. Кой от квадратите по-долу е даденият квадрат в умален вид, без да е завъртян? Така. Какво означава това? 2 плюс 3, 5 плюс 5, 10. Ето тук имаме 10, т.е. това е заштрихован квадрат. Ето тук имаме този модел. Но продължаваме да направим всички сметки, докато направим всички сметки, защото ако всичките правят 10, ще бъде този квадрат. Така че искам да видя колко от тези сборове правят 10. 9 минус 4, 5 плюс 1, 6, 7 плюс 1, 8 и още 8. Тоест
Само тук имаме заштрихован квадрат, което е точно този модел.